И така, да направим едно обобщение от използването на конкретно ето този модел турски пластмасови вериги, опашки свински или там както точно се наричат. Това още при поставянето показаха няколко интересни неща, свързани с тях. Първото е самите вериги, когато се поставят в реални условия при голям студ, трябва да са с голи ръце, защото са сравнително трудно се ръбли с тънки ръкавици. Защото са сравнително тънки и се работи трудно с тях. Съответно с голи ръце и мокри, ръцете много бързо замръзват, дупките трудно се нацелват. Самите, тук има едни щивчета, ето тук, вътре имаше, отливката не беше хубава и вътре имаше едни мустачета пластмасови, които пречеха да се пъхнат хубаво самите свински опашки. Дори и пъхнати обаче е много трудно да се издърпат и затова без клещи на практика е почти невъзможно те да бъдат натегнати както трябва. Трето, което ми направи впечатление още при поставянето е забелването. Ето тук, като се прегъне, виждате ли как става бяло? Значи това обикновено показва, че пластмасата е слаба и лесно ще се скъса. Така че още при поставянето имах подозрение точно какво ще се случи. Сега, за да не бъда упрекнат от производителя, че има че не съм спазил точно инструкцията, ето тук е нарисувано как след като се пъхне свинската опашка, трябва да се подгъне. Значи реално пъха се тук от задната страна, огъва се и се пъха назад. На 3 от опашките направих така, на останалите не го направих, просто защото не ми се занимаваше. Какво показаха резултатите? Първо тръгнах в тази посока. Виждате, съвсем лек наклон през пресен сняг. Минах спокойно, заобиколих блока и не знам доколко се вижда добре. Ето там едната свинска при маневриране, едната свинска опашка и там пред червената кола си изпадна. С останалите 9 ги проверих, изглеждаха добре. Тръгнах нагоре, ето там където се парзалят децата с шейните. Има едно баирче, което е по-стръмно от това, което се вижда. Предишния ден се бях качил по въпросния баир без вериги, само с стандартните зимни гуми на колата. С въпросните вериги изкачих 3 метра повече. Сега не знам дали се дължи на веригите или на това, че вече бях отъпкал снега. Но така или иначе, още при първото превъртане на гумите, нито една от въпросните свински опашки не си остана на мястото. Като тези, които не бях ги подгънал, просто си се изхлузиха. А тези, които бяха подгънати, един вид застопорени, ето какво им се случи. Ето едната. Виждате, щупила се самата глава тук, където е било подгънато. А другата се скъсава на две части, точно на там, където уж трябва да е най-здрава. Та, в крайна сметка, заключението е, че тези вериги, тези свински опашки, единственото май за което може да ги използвате е това, за което ги използва и Динко, да връзвате нелегални емигранти, които минават през границата. За друго нещо се съмнявам, че могат да свършат работа. Това е.